Здравейте, приятели! Вие сте с втори епизод от поредицата Страшни истории. Преди да започнем, абонирайте се за канала, натиснете лайк бутона и се сложете слушалки за едно по-добро и по-качествено аудио. Историята, която ще ви разкажа днес, идва от далечна Япония, наречена още страната на изгряващото слънце. Някъде из уличките на модерните японски градове срещате красива жена с хирургическа маска на лицето. Гледката не ви изненадва, защото много хора в Япония носят маски, когато са настинали. Тя ви спира и ви пита: красива ли съм? Ако отговорите с не, то тогава тя ще извади огромни ножици и ще ви убие с тях. Ако пък кажете да, тя ще свали маската си, за да разкрие обезобразеното си лице и ще зададе въпроса си отново. Отрицателен отговор от ваша страна отново би означавал смърт, а положителен, то тогава тя ще разпори устата ви от едното ухо до другото. Това е легендата за Косаке Она, още позната като жената с разразената уста. Някои казват, че тя била съпруга на самурай. Един ден тя му изневерила, а когато той разкрил предателството й, я наказал, разразвайки устата й с острия си меч. Въпреки че на пръв поглед бягството от Косаке Она изглежда невъзможно, се твърди, че ако отговорите с горе-долу или подхвърлите шепа бомбони, ще я разсеете достатъчно, за да успеете да се измъкнете. Надявам се днешното видео да ви е харесало. Ако е така, може да го подкрепите с един палец нагоре или да се абонирате за канала, като по този начин помагате за неговото развитие. Това беше всичко за днес от мен. Пожелавам ви страшна вечер!